Здравейте, казвам се Александър Богданов. Работя във фирма Ренато от средата на 2012 година. Като през времето, което съм работил във фирма Ренато, съм получил напълно коректно отношение и загриженост от тяхна страна. Смея да твърдя, че това е единствената фирма, от която съм получавал подобно отношение и коректност. Причината да започна в Ренато беше некоректността на други фирми, в които бях работил преди това. И за бъдеще не бих се замислял да се сменя работата и да кандидатствам в друга фирма. Нещо друго, което мога да кажа, когато съм имал трудности в работата си в Германия, те са били абсолютно напълно отзивчиви и са им помагали на 100%. От това, което е било, разбира се, по техните възможности. В един прекрасен колектив от професионалисти, с които бих искал да работя на още много дълго време за неограничен период. На тия, които се съмняват в коректността на фирмата, мога да кажа, ако искат да ми се обадят, да поговоря с тях, ще им представя нещата по-детайлно от моите впечатления, но наистина препоръчвам горещо фирмата, в която работя, като един верен партньор за коректно отношение, фирма с изградени немски стандарти и отношение към работници, нещо, което не се среща в България. Пожелавам на всички успех и много професионални успехи. Благодаря ви!